Rosete gore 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 dove vive sega. Caso oi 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 oi. Gore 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 dove vive sega. Caso Tocchi sega e a essere certa sono gotoda garbiascia e sono gotoda mia. Mando bugaci se che la meta cao vešta tebe steve njamada sa privera. Говорите се като магнит за хлови, слушат аргилето и за ходи. Напипа се парето за горди сала, нито лук яла, нито лук мири сала. А погледа ги прави към близначки, те запал всичките сте пъчатачки. На модели ми забравите, ама като няма и си драйте. Дай, нали? И подавай, за мен цяла нощ се раздавай. Нали? И подавай, на долу плотно щата ми не пара. Себе да се клатиме, се кефиме, деца вика няма да се жениме. Понякога живота е забавен. 3, 2, 1, дай, я! Vai, consiga que eu tô vivaldi.